Благодаря ви, ще ви очаквам отново. Благодаря. След като БСП обявиха, че няма да участват в кабинет с мандата на ГЕРБ, лидерът на ДПС Мустафа Карадая коментира днес политическата ситуация. В момента ние наблюдаваме политици на нашия политически терен, които вместо да се ангажират с преодоляването на кризите и решаването на проблемите на хората и на държавата, по-скоро с поведението си довеждат до допълнителни и нови кризи. В момента, от вчера, ние сме застанали в ситуация, в която България вече няма и еврокомисар. Няма да правя коментар. Само го маркирам. В момента сме свидетели една от институциите, която трябва да вдъхва доверие, надежда за справедливост, на вътрешни борби, интриги и замерване с компромати, което означава, че тези компромати не са подготвени от вчера за днес. Някой е подготвял във времето компромати, което означава, че някой е живеел с мнението да създава криза в институцията, криза в системата. И тук ние като политици трябва да намерим онази доза на съгласие в тази кризисна ситуация, че поне да стабилизираме институциите и държавата в тази кризисна ситуация. В тази кризисна ситуация поне да има кризисна стабилност. Някаква. Каква да е? Безотговорно е. И какво ще направим, ако отидем на 6-ти поредни ненужни избори? Кое ще се промени? Структурата на Народното събрание, аз твърдя, че ще бъде сходна на предишните 5. Казвам добре дошли на Ангел Найденов, бивш министър на отбраната. Здравейте. Здравейте. Господин Найденов, съгласен ли сте с господин Карадая, че трябва да има някаква кризисна стабилност? Той пита какво ще променят едни 6 избори поредни. Не знам какво означава кризисна стабилност. Може би стабилност в кризата, в която се намират множество държавните институции. Вижте, ако ме връщате към случилото се от вчера и което, разбира се, продължава да бъде актуално и още дълго време ще бъде актуално, ми се ще да кажа, че ние станахме свидетели и ставаме свидетели на една сюрреалистична картина на действителността в България. Казвам го с огромно съжаление, като човек, който дълги години е бил и сега обаче не е в активна политическа роля. Ние станахме свидетели на толкова абсурдни твърдения за зависимости, за обвързаности, за влияние, че човек наистина остава втрещен пред тази картина. Всичко това, според мен, говори за една дълбока деградация на държавността и на държавата. И в този смисъл, да, ако трябва да се търси някакъв остров на стабилността, той трябва да бъде намерен, в това число и чрез съгласие на политическите формации за създаване на правителство. На кого говори господин Карадая? Не говори ли на БСП и на Корнелия Нинова? По-скоро според мен говори на двете големи политически формации. Защото шансовете за създаване на правителство с първия мандат според мен са близо до нулата. Вероятно има някаква нищожна вероятност да бъде избрано правителство на малцинството с падащ кворум и така нататък парламентарни сметки, но това е близо до нулата. В тази ситуация всъщност унищожаването на шансовете на ГЕРБ да създаде правителство е един пряк резултат от вчерашната пресконференция и от всичко случващо се с главния прокурор, неговия заместник, заместника на заместника и така нататък. Но за сметка на това пък като че ли се увеличиха шансовете за създаване на правителство с втория мандат.
Сега дали те биха били склонни да направят някакви промени в състава, така че да бъдат удовлетворени от ГЕРБ, чиято подкрепа биха могли да потърсят и на която да разчитат, това е вече друг въпрос. Дали биха предложили Мария Габриел за премиер, например? Нямам представа. Това би било някаква своеобразна жертва заради нейната оставка като еврокомисар, но дълбоко се съмнявам, че те биха предложили една политически и партийно обвързана фигура за министър-председател в своя мандат. Аз ви поканих да говорим за войната в Украина, но се изкушавам да ви попитам още един въпрос да ви задам за скандала в прокуратурата. Иван Гешев беше в Израел, след това отиде в Украина, след това отиде в Турция, след това отиде в САЩ. Смятате ли, че има някакви геополитически проекции този скандал, на който сме свидетели в последните дни? Не знам. Признавам си, че не знам. Не съм мислил в тази посока. Не бива да бъдат изключвани, разбира се, и такива проекции. Но не виждам каква е връзката с неговите пътувания и с неговите посещения. Ако има такава връзка, тя по-скоро би трябвало да се търси в това, което обявиха политическите формации и което предприеха тогава, когато започна формирането на кабинета с мандата на ГЕРБ. Сега през още една тема актуална да минем. Корупционния скандал в Украина. Тази нощ е задържан председателя на Върховния съд на Украина с подкуп в момента на получаването му почти 3 милиона долара. Даже видях снимки на един така стар диван, подредени огромни пачки. Трябва ли да ни притеснява тази ситуация, толкова голяма корупция? Не виждам пряка връзка, ако имате преди, дали трябва да притеснява България. Макар че по принцип във всяка една държава, с която ние имаме отношение, на която оказваме помощ, включително финансова, хуманитарна, военна и военно-техническа, политическа особено, разбира се, че буди някаква тревога. Това имах предвид, макар че този, който е давал подкупа, има връзка с България. Това е Константин Живаго, който преди време се опита да купи Кремиковци и ЦСКА, но неуспешно. Но нямах това предвид. Да, разбирам и това исках да намекна в продължение на договора си, но не виждам пряка връзка и не виждам по какъв начин България би могла да бъде уязвена от да кажем, случилото се с председателя на Върховния съд. Вижте, в крайна сметка това е една огромна крачка в посока на освобождаване на Украина от тези зависимости, за които и ние говорим. На освобождаване от корупцията и от политическото влияние, в това число и в средите на съдебната система. Очевидно, това е пътя и начина, по който може да се търси ускоряване на присъединяването на Украина към Европейския съюз и покриване на критериите, на които смятаме, че България отговаря. И виждаме до каква степен отговаря. Добре, тази нощ имало мощни атаки над Киев. Дали това е началото на контраофанзивата в Украина, за която се говори толкова? Аз не знам дали извън скандалите в собствената ни страна вече има чуваемост в зрителите за нещо друго. Извън тази тема, каквото и да е това друго. В случая обаче трябва да кажем, че има една поредица от събития, свързани с Украина, всяко едно от които заслужава своето внимание. Не е само въздушната атака, не е само случилото се и случващото се в Бахмут, а може би трябва да започнем с серията от посещения на украинския президент в европейските столици, в Рим, в това число посещението в Ватикана, в Париж, в Берлин, в Лондон. Защо трябва да ги имаме предвид и какво трябва да отбележим? Това е огромната политическа, финансова, хуманитарна и особено военна и военно-техническа помощ, която му беше обещана и част от която вече е предоставена с оглед на очакваната украинска контраофанзива. Става дума, например, за помощ от страна на Германия в размер на 2,7 милиарда евро.
пакет от военна помощ, който включва танкове, бронирани машини, зенитни установки. В това число, разбира се, установки, които охраняват и небето над Киев. Предполага се, че част от успехите, освен на системите Patriot, които са очевидно достатъчно ефективни, се дължат и на системите Iris. От друга страна, виждаме решението на Великобритания да предостави вече ракети с един по-голям обсек на действие от досега предоставените за зенитно-ракетните установки. Това са ракетите Storm Shadow, които са с обхват на действие до 290 км, което позволява нанасене на удари в дълбочина, но обърнете внимание, както казват украинското военно командване, в дълбочина на суверенната украинска територия, макар и под окупацията на руските власти. От друга страна, ставаме свидетели на предоставянето на бронирана техника, леки танкове от страна на Франция, на системи, които подпомагат украинската противовъздушна отбрана. Сега споменах вече Бахмут и вероятно това имате предвид, когато говорите за контраофанзивата. В рамките на няколко дни, между 6 и 9 май, станахме свидетели на един тогава оценяван като частичен и то временен успех на украинските защитници на Бахмут. Всъщност оказа се, че това е една серия от успешни контратаки, макар все още в рамките на една отбранителна операция на въоръжените сили на Украина. И то успех, който се измерва с превземане на руски позиции, с освобождаване на територия, с действия по фланговете, които предоставят възможности на украинските войски да обкръжат и да ликвидират руската групировка в Бахмут. Това не се смята за контраофанзива. Това се смята все още за прелюдия към контраофанзивата. Да, CNN казаха, че се оформят операции преди контранастъплението. Точно така. Която е съчетана с други атаки и с други въздушни удари, които се разглеждат като подготвителни и спомагателни операции с оглед ликвидиране на логистични центрове, на командни пунктове, на части от инфраструктурата, чрез която се снабдяват руските войски. Всички очакват това контранастъпление. В Рим, мисля, че каза Зеленски, че ще бъде скоро, че Русия ще го усети. Въпросът е, господин Найденов, тази контраофанзива ще сложи ли край на войната? Може ли да сложи край? Сега, украинският президент по време на тези посещения заяви, че Украина се нуждае още от малко време с оглед на своята подготовка, иначе от гледна точка на морал и съответно на личен състав, те са готови. Впрочем, има подготвени поне 8 бригади с численост около 40 000 украински военнослужащи, които са, да кажем така, ударната групировка, на която ще се разчита в началото на контраофанзивата. Контраофанзивата се разглежда като серия от отделни операции, в резултат на която не бива обаче да се очаква, и тук много реалистично звучат съответно предупрежденията и опасенията, в това число и на украинското командване. Не бива да се очаква, че с една серия от тези операции ще се постигне крайния ефект, т.е. освобождаване на украинската територия. Очевидно става дума за различни и по време, и по характер операции. Очакванията за украинската контраофанзива са абсолютно реалистични. Въпросът е кога, къде и как ще бъде осъществена контраофанзивата. Има поне 6 вероятни направления, в които анализаторите разглеждат различни възможности. В това число, разбира се, ако се затвърди и се развия успеха в района на Бахмут, това може да бъде плацдарм за едно от направленията, в които може да се осъществи украинска контраофанзива. Друго направление, разбира се, това е Запорожието или направление от Херсон в югоизточна посока. Лугански, Харков са другите направления, в които могат да се осъществят съответно атаките на украинските военнослужащи. Но казахте, че тази офанзива и тези атаки ще бъдат само за връщане на завзети вече територии от Русия. Няма да влизат в
територия на Русия, така ли? Дори и с атака с ракети? Вижте, вън от всяко съмнение е стремежа на украинското държавно политическо ръководство и военно командване е да възстанови своя контрол върху териториите, които са окупирани от Русия не само след 22 февруари, на 24 февруари на миналата година. Неколкократно в плановете, които излагат с оглед на намиране на мирно решение, украинците поставят въпроса за възстановяване на териториалната цялост и суверенитет в границите от 91 година. Това, разбира се, включва пълната територия на областите, които бяха обявени за субекти на Руската федерация, включително и Крим. Разбира се, трябва ни отделно предаване и друг разговор, за да видим до каква степен са реалистични тези очаквания. Международната общност е изцяло на територията на страната на Украина с оглед на нейните очаквания за възстановяване на административния, политически и държавен контрол върху тези територии. Никога не е стоял въпроса и никога не е излизал на преден план въпрос за удари от украинска страна в дълбочина по територията на Руската федерация. Ако ви прави впечатление, дори с оглед предоставянето на оръжие с по-голям обсек на действие, винаги се прави предупреждението, че се изключва нанасянето на удари на територията на Руската федерация и затова не се предоставят, например, от американска страна ракетите Атака МС, които са с 300 и повече километра обсек на действие. Добре, ще има отделно предаване, ще говорим пак по тази тема. Благодаря ви много. Благодаря ви за поканата. Благодаря и на вас, че избрахте Денят на живо.